Здравейте, уважаеми зрители! Аз съм Цеци! И вие сте с поредният епизод, извинявам се, на Майнкрафт от моята поредица какво съм построил. Миналия епизод ви показах моята къща. Ето. Може да го намерите в профила ми. Виждам Ендерман. Беше тук някъде. Така, ето я моята къща. Така. Това е сигнализаторът ми. Добре. В този епизод ще видим моят лабиринт, който, както виждате, е ограден от лава. И ето как изглежда от небето. Сега, да го разгледаме отвътре. Така, ще се уверите, че дори това е креатив мод, на който не можете да умрете. Извинете. Просто грешен бутон. Така, продължаваме с лабиринта. Така, дори аз не мога да летя, така съм го направил, ето, и не мога да виждам изхода. Сега, да речеме, свиваме ето от тук и веднага попадате в капан, така. Тогава продължаваме от тук. Свивате втори капан, така. Продължаваме, сега хайде ще опитаме от тук. Както виждате, нищо, че лабиринтът е мой, дори аз понякога се бъркам къде е точният изход, защото... край! От тук вече това е сигнална плоча и капан. Много трудно може да се избяга от тях. Така. И от тук може би тогава, както виждате, аз съм направил лабиринта така, с еднакви камъни, за да може всичко да изглежда еднакво. И... може да се закълна, че тук е изхода. Добре, няма значение. За да може... Мале, как си прецаках едно от купчетата заради теб. А сега искаш... Добре, това беше малко непредвидена изненада, драги дами и господа, но... да умирай. Така. Ето си прецаках едно купче, няма значение. И стигаме до изхода, който също пък ни води до капан. И трябва да скочите. Така, това беше моят лабиринт. Тук е някаква незавършена сграда, която е обградена. Искам да паднеш. Добре. Така, тук има една вещица, която изчезни. Просто изчезни. Така. И искам да демонстрирам още един трик. Добре. Грешен профил. Така, ще ви покажа как можете да си бъгнете играта. Ето. Така, това е един креатив свят, в който имате всичко. Така, как да си бъгнете играта? Ще ви демонстрирам, само да ми зареди светът. Между другото, не знам, едва дали много хора ще гледат този клип, но само да кажа, че от утре започвам да качвам клипове на Майнкрафт оцеляване, както и на... това може би е глина, не знам. Освен на Майнкрафт оцеляване, така и на... също така ще качвам и на Resident Evil 4, нали? И сега ще ви покажа един готин номер. Взимаме динамит, ръчка и редстон. Така. И започвате...
Само секунда. Добре. Така. Тук си го къпвате с динамит. Първо обаче. Ето така, правите. Вече не мога да летя, не знам защо си правя целият този труд да ходя по земята. Добре, как ще си го направя. Така. Така, това може да отнеме малко време. Ще трябва адски много динамични. Това също е много полезно, ако играете в креативен сервер, нали? По този начин може да бъгнете самата игра на този, който е направил сервера. Това работи някой път. Не лично са ми бъгнали играта така. Моля ти се, без такива, така. Оттам знам този метод, защото нали казвам, на мен лично ми се е случвало. О, колко си сладък! О, Исмаилчо, жалко, че след малко ще станеш печена овца. Глед, да оставим Исмаилчо на страна. Така, и да продължим да окъпваме островът с динамит. Доколкото знам, не съм сигурен, но май всички динамити трябва да са свързани и затова съм се постарал да е така, нали, ето как изглеждат между дърветата. Това е много епично между другото. Мисля, че ще ви хареса какво ще се получи. Дори моята игра ще се бъгне. Това е целта. Това е целта, защо се притеснявам. Това е целта на този клип. И продължаваме. Кралското островището. И сега, след като сте окъпали острова хубаво, ние можем още да използваме. Това не е финалът. Ще ви покажа фойерверки. След другия клип мога да направя масова заря. Хайде. Ще видим. Авраме, къде си? Това е брата на Исмаил, това е Аврам, защото видях ли тук седи като е овцата. Ето го. Авраме, ти да станеш на печена овца, дано не възразяваш. Че... What are you doing? What are you doing? Няма да ти дам да избягаш от никъде, просто ти си печена овца вече. Ето така, ти си печена овца. Тоест ще станеш. Имам още малко за окъпване с динамит, то може и нагоре, но тъй като разстоянието е голямо, няма да го правя чак така. По-скоро ще е само дължина. Ето така малко ще сложиме. Така, малко остана. Хайде малко по дърветата, да бъдат по-красиви, кичести. Така, и сега всичко, което ни трябва... Хайде малко и ето тук, за да все пак да стане готина експлозия. Така, малко и тук.
Това между другото е третия брат от семейството. Това беше Исмаил и брат му Авраам. А това е брат им Петър, или както аз му викам Петър, нагалено. Той също ще се присъедини към семейната чест. Това е третият им брат, това е четвъртият брат от семейството. Близнакът на Исмаил. Не си го представях като близнак на Исмаил, нали? Много са различни. Ето го. Така. И живни бе, Георги. Това е Георги, между другото. Много да знам. Слагам още малко динамит. Така си нямаме работа. Това е много добър начин, ако искате да изкоренявате дървета. Така. Забележете колко красиво е това място, нали? Забележете, много е красиво. С плаж. Поне скоро. Сега, с редстоне свързвате 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Имате право само на 10 такива. Така. И от прекрасния ни остров погледнете какво остана. Погледнете. Това може да бъде наречено великата водна пропаст. Погледнете с какви мащаби е просто. Само погледнете. Тук има едно оцеляло дърво, което е хубаво. Как ще е хубавото? Това е хубаво. Айде да го гръбнем и него. Ей, каза Киев. Каза Киев да го гръмнем. Тотално така. Погледнете само какво остана. Погледнете колко ценен айрон, кол, какво имаме още тук. Не знам още какви ресурси ще открием. И представете си, вате Авраам е оцелял. Как оцеля и аз не знам. Ще се опитаме да не повторим тая грешка. Гледай какво ще стане сега. Авраам замина. Да, само погледнете. Това беше от мен. Дано ви е харесало. Надявам се да ви е харесало. Ще се видим в другите епизоди. И между другото, ако искате да започна Майнкрафт оцеляването, което ще си е само мое, пишете коментари и ще се постарая всеки ден да има клипове, не само на Майнкрафт, но и на Resident Evil, и на Demon Stone, и на още игри. И до нови срещи. Това бях аз, Цеци. Надявам се да се видим и в бъдеще.